Имаш iPhone, но не знаеш това? Първият трик ще ти помогне да освободиш място и да забързаш телефона. Влез в Settings, после отвори Apps. Най-долу потърси Safari и влез в него. Скрони надолу до Advanced, после отвори Website Date. Тук ще видиш временните файлове от сайтовете, които си отварял. Можеш да ги изтриеш и да освободиш място. Колкото по-малко е пълен iPhone-а ти, толкова по-добре работи. Вторият трик е за тези готини пространствени тапети, които се движат на заключения екран. Влез в TikTok и потърси Spatial Wallpaper. Харесай си снимка, натисни Share и после Download. След това добави нов wallpaper от снимката, която свали. Преди да потвърдиш, натисни иконката долу вдясно за Spatial ефект. Можеш да увеличиш и часовника, за да изглежда още по-добре. И третият трик е за снимки в Safari. Вместо да сваляш снимки една по една, задръж върху една снимка и без да пускаш плъзни надолу. След това с другият пръст маркирай всички снимки, които искаш да запазиш. Накрая ги добави директно в албума в Photos. Запази видеото, защото това са от триковете, които ще ти потрябват, когато ги забравиш.